2,5 ли? Това е това. Няма време, трябваше да се гледа. А няма други четвори. I think it is Hungary. Какво да снимам? Аз познавам. Викаш не си като мен. Тези вчера вика Гогата. Викам, не мога да шуларка, няма. Последната, тази черната лодка. Няма този с дървено преводно. Yeah, so it's black shirt. Първата бяла, втората. Нали ги гледах, Бенедет?